Здравейте! Исках да направя това видео сигурно преди месец, но имах за щастие доста стопански посещения и нямах възможност да го наснимам. В това видео искам да ви разкажа за торенето на овощните дръвчета и за циклите, които е хубаво да следваме и да се възползваме от този един месец, който следва до средата на есента и малко към края на есента, за да ги наторим. Овощните и ядкотовите дръвчета залагат пъпките си предходния сезон от този, който плододават. И някакъв пример да вземем ябълките. Сега есента то създава своята пъпка, която ще създаде цвят и която ще дава листа. Ние, за да захраниме дървото и за да захраниме тази пъпка, е хубаво да наториме дървото през есента, точно между 3 и 5 седмици преди падането на листата на дървото. Защото сега, когато наториме дървото с лисно торене, ние даваме възможност то да напълни пъпката с хранителните вещества, от което то има. И след това, първото нещо на пролет, което направи е то да си отвори цвета. Тази пъпка вече е добре нахранена и ще е подготвена да създаде плод, който да може да се изпълни, който да има здрава външна тъкан и клетъчното им деление да бъде с подходящи хранителни вещества, от които има нужда. Грешката, която правят повечето овощари е, че или хората, които се занимават с гледане на овощни дръвчета, е, че започват да торят на пролет, когато вече пъпката се е формирала, цветето вече се е изпълнило хранителните вещества, които то е складирало през есента и зимата, и ние може да го наториме, то ще има действие, но също 60 до 80% от най-доброто действие на листните торове за овощните, като калци, манган, магнези, азот и така нататък, също е добре да се дават през есента, преди да паднат листата. Има и друга практика, разбира се, която в биодинамичното земеделие използваме много, е да се маже кората на дървото до първите клони, който има възможност повече, защото все пак ако имаш 18 000 дръвчета, ще е трудно да мажеш с четка кората на дърветата, но има техника измислена с варопръскачка, да се пръска кората на дърветата, в чужбина го практикуват. И тогава на есен, още когато са се обрали плодовете, веднага се нанася тази паста и веднага започва да се пръска лисно наторяване, за да може пъпката, дървото да разбере, че то сега трябва да отдава внимание на пъпката, която залага плода за другата година. Но имайте предвид, че има дървета като ореха, които правят това залагане 2 години или година и половина преди това. И при тях е малко по-различно. Пак ние залагаме за следващия и за последващия сезон, но ако ториме, примерно ако 2022 съм торил, есента, 2024 лятото ще очаквам това торене да има цялостен ефект. То ще има ефекти върху 2023, но няма да е толкова ясен ефекта от лисното торене, защото то залага през година плод. Не, че дава през година, а залага за по-напред във времето. И това е обвързано с цикъла на дърветата, колко дълго живеят по принцип. Защото едно ябълково дърво има граница, особено по старите сортове, 50-80 години, които да живее, докато орехите имат много по-дълъг цикъл на живот. Какво може да направим ние есента с есенното торене сега, преди да паднат листата лисно, е да обърнем внимание на няколко хранителни елемента. Първия, най-първия, който се забравя, според мен се забравя, е калций. Калция е, заедно с калия, това, което изпълват тъканите на клетъчното деление, самата субстанция на плода и на дървото и на листата. И калция е нещо, което се заключва, когато прекалено много калий се използва като тор. Въпреки че познавам малки стопанства, които дори въобще не торят по никакъв начин дръвчетата си, или ги торят с азот и азот МПК. Това е редовното нещо, което се използва. Но азота също е пречка, когато се дава в неподходящ момент, както и калия. Има дадени елементи, които си жонглират един с друг. И когато даваме прекалено много от единия, което в момента се случва с калия последните 40 години, калия заключва калция и тогава тъканите не могат да се изпълнят
защото калия също има способността да пълни тъканите, но калция дава субстантност, нали, съдържателност на плода. Не само калия, нали, азота пълнят с вода обикновено много, докато калция създава, нали, въглехидратното съдържание, което е захарността, която се съдържа. Докато азота също работи с аминокиселините и протеините на растенията, но той, понеже се използва прекалено много, той също издува и пука плода, когато се дава в неподходящ момент. Есента, калций в листното торене. Това е първото нещо, което е хубаво да използваме. Друго нещо е манган. Мангана задвижва и работи с калция и стопира калия. Балансира го всъщност, той не го стопира. Той го балансира доколко трябва да работи. А той в тази пъпкова фаза на изпълване през есента, калия нямаме нужда толкова от него. Калия ни трябва, когато плода вече е започнал да се оголемява, т.е. на пролет. Значи имаме вече калций, вече имаме калций, манган, бор. Бор е друг елемент, който е хубаво да използваме за плода, за цвета, за изпращането на хранителния сок до краищата на клоните, до най-големите връхчета, най-далечните връхчета. Силиция е той е като имуностимулатор. Той работи за външните тъкани, кората, на клоните, листната маса, външните обвивки и на плода, да има добра защитна стена между вредителите, гъбичките. Силиций е изключително важен и много забравен елемент в днешно време. И както си записвам аз за силиция, камионът за отпадък мина и трябваше да спра видеото. Калций, манган, бор, силиций, молибден, мед, кобалт и така нататък. Но това изглежда като много сложно. Откъде ги вземат всички тези елементи? Трябва да ви призная, че ако комбинирате тези елементи в малки дози, дори под минималните, които се препоръчват. Ето кобалта, например, ви го препоръчвам да го използвате със сигурност. Кобалтов сулфат по 1 грам на 5 литра. Това е нищо. Просто нищо в разтвора ви. 10 грама силиций. Идеята е на това торене е да използвате комплексно елементи, които растението се нуждае, за да създава цвета. Защото микроелементите, като мед, кобалт, манган, те изграждат цветовете, чашките, съдържанието на венчелищчетата, на плодника. Това е когато растението забременява. И тогава, знаете, ние храниме дамите си, когато забременеят, трябва с много чиста храна. Ние преди това трябва да го правим, нали? С много хранителни вещества, за да може да се създават. Вие създавате органи на детето, нали? Много сложни неща се случват. И затова захранването е ключово. А когато растението създава много плодове, то влиза в фаза бременност всяка година. Нали, ако е добре захранено, то има възможността да захранва всяка година много плодове и качествено. Затова това специфично подхранване, което се случва на есен, е незаменимо на пролет, понеже вече пъпката се издува. Тя, когато се отвори или малко преди да се отвори, няма време да я изхраните. Дори 2 седмици преди да се отвори цветето, не може да го изхраните по този начин, защото то вече е надувало пъпката си. То е минавало всеки месец през един воден цикъл, който се издува и се намаля, издува и се намаля. Затова аз дори препоръчвам есенно торене да се случи 2 пъти. Едното да е веднага след беритба и второто е 3 седмици преди да паднат листата на растенията, за да може да каже, значи аз съм подготвен вече от тази есен, на пролет ще се разцепя. Ще дам много плод и когато то се е подготвил за това, в момента, като отвори чашката, се тори още веднъж с много по-ниска доза и вече с тези елементи, които споделям. Значи вие 3 пъти го правите в минимални дози. Наистина инвестицията не е толкова голяма, колкото някои хора се плащат, като им кажат, хубаво е по принцип поне едно торене да направим на есен и едно на пролет. И те вече се плащат. Но още по-хубаво е да разредиме и да направим по-малки дози и на 3 пъти да се случи, за да може да не натъпчеме устата на растението с лъжицата и то да трябва да сдъвче и да глътне, а лека по лека да му даваме тези импулси.
и след това, когато се оформи плода, когато започне да набъбва, тогава се дава азот и калий. А тук имаме практика да даваме в неподходящи моменти и след това дори с азот и калий, когато са дадени в неподходящ момент, дори възпираме, забавяме процесите и викаме вредители, защото растението не може да образува азотните съединения, които му даваме, да ги превърне в аминокиселини, а то ги задържа като амоний и натрий и тогава идват насекомите и започват да се хранят с амоний и натрия, който е излишен в листната маса. Затова на азота, който се подава, не натрий, нитрати, извинявайте, това беше моя грешка. Азота, който се подава, трябва да се подава в момент и с друго вещество, с молибден. Азот трябва да се подава с молибден, защото молибден използва едни съединени хранителни пътища, в които много бързо може да обърне азота в аминокиселини и тези аминокиселини веднага да се превърнат и да се интегрират в тъканите и да се превърнат в протеини в последствие. А ако азота се съдържи като нитрати, като амоний в растителния сок, той започва да отдава сигнали на насекомите, че тук не мога да се справя и да го обърна, трябва да се махне от мен. И те идват и започват да се хранят с тези несъздадени все още аминокиселини, които са под формата на амоний и на нитрати. Така че това исках да ви споделя. Това са няколко момента, в които е хубаво да турим. Няколко елемента, с които е хубаво да турим. Различни начини, чрез листно и чрез кората на дърветата. Може и почвено да се наторява, разбира се, есенно и зимно почвено наторяване с подобни елементи е най-добре, защото те имат достатъчно време да стигнат до пролетта, но това, че сте наторили, не е задължително, че то ще стигне само до корените на дърветата. Това става дума за почвеното торене. Затова листното и специално това от кората са по-високо ефективни, за да торите дърветата. Иначе наторяването и поддържането на почвеното здраве е задължително и е много важно. Оттам концепции са малко по-сложни и мисля в следващото видео да ви го представя. Имайте предвид, че всички тези елементи, които ви споделих, те трябва да са в подходяща форма и обикновено в България не винаги имаме подобни препарати и се налага собственоръчно да си ги хелатирате или да ги комплексирате тези елементи. Например, ако искате да използвате манган, на пазара има много малко манганови препарати, които всъщност ще ви свършат работа. Тези неща аз затова работя лично с хората. Ако имате нужда от някакъв вид съвет или помощ, пишете ми. Ако искате да работим заедно, също ми пишете. Аз работя с няколко стопанства на големи площи, биологично или не биологично сертифицирани, няма значение. Въпросът е да помогнем на растенията и да работиме с тях чрез тези специфични моменти, когато растенията са готови да приемат и тогава дозите, които трябва да им подаваме, не са толкова големи. Но се налага да се направи някаква инвестиция, защото почвите ни са много хубави в България, прекрасни са ни почвите, това е неоспоримо. Но практиките, които сме използвали десетки години върху тях, са забавили дадени процеси. И само ще ви дам за пример манган и желязо. Почти 95% в страната имат заленяване на използването на тези вещества от растенията. Защото се заключват, окисляват се при обработването с големи машини, желязото се окислява много бързо, мангана се заключва, защото има нужда от много добра микробиология, която да хелатира и да комплексира елементите, а поддържането на здрава микробиология в почвата не е много труден, но не е и много лесен момент за извършването му. И когато имаме по-високо pH, тогава те съвсем се заключват. Хората с по-ниско pH, аз сега имам колега дори с когото работя, той има на места 4-5 pH, тогава не говориме задължително за проблеми с манган и желязо. Но ако дори средното pH 6,5-7, пак затруднява желязото и мангана, особено ако са окислени, а вие няма как да разберете дали те са окислени. Дори с почвен тест, дори с листен тест, само с растителен сок
Това се взима от листото растителен сок или от плода. Дава се в лабораторията. Аз в България не съм намерил още къде може да се взима тези за растителен сок, но това са инвестицията там става по-голяма, защото трябва да се прави редовно и няма смисъл да се забърквате в подобни неща. Затова е хубаво в минимална доза да се дават желязо и манган в подходящите моменти, защото те играят много важна роля за фотосинтезата и за усвояването на водата, на водните молекули в подходяща форма. Защото сега има места, където поливаме с много вода, обаче тя е тежка и там става една много голяма беля на бикарбонати, с които се заключват други елементи в почвата ви и в самите растения. И вие мислите, че или ние си мислиме, че сме поляли с калций и сме наторили, и всъщност този продукт вместо да има 70% ефективност, има 15%, защото е забъркан с водата на бикарбонатите. А той забавя, бикарбонатите веднага се хващат за структурите на калция и го заключват. И те го използват. И водата си седи така с калций и не може да се усвои от растението. Растението ще поеме, обаче вече бикарбонатите са се съединили с калция или с друг тор, който сме сложили, и не може да се освободи. Връзката им става, комплексира се много, много здраво и не може растението да ги освободи. Затова микробиологията може да помогне, но по принцип, когато сме наляли препарат в бикарбонатна вода, която е сондаж, става голям проблем. Дори когато наливаме лимонена киселина, това не успява да освободи тези структури. Затова имайте предвид, че аз ви давам хубави съвети, обаче те по специфичен начин трябва да се нанесат, а става изключително сложно да го обяснявам в това видео. Затова предпочитам дори в личен разговор с някой да му обясня, да му разясня дадени неща, за да може той да се възползва от това, че дава 18 лева на литър за продукт и всъщност 10 лева от тези направо ги заравя в земята, тези пари. Надявам се това до някъде да ви е било полезно. Пак ви казвам, ако имате нужда и мога да бъда полезен с нещо, ще се радвам. Ще започна скоро да правя видеа и от полетата, за да може да влизате направо да виждате как тези неща имат ефект и по какъв начин работят.